Здравейте, YouTube! Аз съм Дамит Страйкър Семи и днес ще играя една игра. Много е готина, ще ви хареса. Тя се казва Супер Хот. Супер Хот. Тя е... как да я нарека? Matrix игра или... не знам. Супер Хот. Както виждате, кликте старт. Време! Воу! Уоу! Очилата му! Какво стана с очилата ти? Сякаш само когато мърдам и всичко останало съм мърдам. Така. Това има логика. Времето се движи само когато ти се движиш. Добре. Свали го. Добре. Take his gun. Добре. Значи... Kill them all! Whoa! Yeah. Super hot. Super hot. The deal is off. What the fuck? Oh shit. Whoa. Shit. Whoa. Oh shit, I'm empty. Как да взема друго оръжие? Добре, взе го. Искаш ли ме? Искате ли ме? Елате и ме хванете! Ха-ха-ха-ха. О, шит, това беше за малко. Супер хот, супер хот, супер хот. О, шит, grab the gun. Воу! Воу, воу. Тая игра е много яка. Мога ли да клакам? Не мога. Воу! Видяхте ли ония патрон как мина? Ето така ще движим, да виждаме къде са патроните. И да може да ги избягваме. Воу. Фанах оръжието тук. Супер хот, супер хот, супер хот. They keep coming. О, shit! Тая игра е прекрасна, ще има доста да играе. 9. Ще оставя линк в описанието към тази игра. Още един долу. Убиха ме. They keep coming. Още няколко. Ау, шит. 7. Чудя се откъде ще дойдат. Ехо. Има ли някой? О, шит, то се спална. 6. Изтя, пак ме убиха. They keep coming. Ява така. Чао. 9. 8. 7. 6. Аз взема се скрия. Оп. Шит. Трябва да взема друго оръжие. Trolling is an art. Тролването е изкуство. Прекрасно. Шит. Тая игра не е много лесна. Така изглежда, обаче всъщност като почнете да играете и става доста предизвикателно. Още двама останаха. Още един. Къде е този един? Страх ме откъде ще се появи, че ще вземе да ме убие. Аха, ето тя. Туп. Супер хот. Супер хот. Бос файт. Доста така. Kill the CEO. Kill him. Ма защо? Той може ли да му убие? Можеш ли да му убиваш? Уха, доста си висок. Здравей. Но защо да го убивам? Не искам.
Вижте го, той просто няма какво да прави. Мисля, че трябва, ако искам да продължим нататък. Добре. Искам да те попитам няколко въпроса преди да те убия. Как се казваш? Защо си тук? Кой ти е любимият цвят? Синьо, ти си червен, майната ти. Какво? Мерси. Трябва да се натук ли да върва? Ха-ха! Ей, чакай малко! Защо? Защо да го правя? Не разбирам. Щом това трябва да стара? Да, това беше моето видео на играта Super Hot, както така вика. Благодаря ви, че ме гледахте. Аз бях Мистер Striker Sam и вие бяхте така. Това беше Super Hot и чао!